Изключително любопитен двубой ни очаква сега. Ще станем свидетели на боксов матч. Пак подчертавам, на бокс, не на кикбокса, ще наблюдаваме боксов двубой. И сега на ринга ще се изправят опитни боксьори с опит и на професионалният ринг, не само на аматьорският. Ще наблюдаваме 4 рунда по 3 минути. Червеният ъгъл. Носител на Странджа за 2009 и 2013 година. Любен Тодоров. Многократен републикански шампион по бокс е Любен Тодоров. И има 2 победи от 2 мача на професионално ниво. Също себе си ще има един доста сериозен съперник. Срещу Любен Тодоров излиза представител на боксов клуб София Запад, който е с статистика от 9 мача. Професионални има 5 победи и 4 загуби. Малко е по-намалена неговата статистика на вашите екрани, но мачовете са от 9, 5 победи и 4 загуби, като днес излиза в неговият 10-ти професионален двубой Славея Стефанов. Чувате, публиката добре приема боксьорите. Добре, чухте, че 2 от победите са му постигнат с нокаут. Така че очакваме интересен сблъсък. Начало на този двубой. Тодоров в червения тъгъл срещу Стефанов в синия тъгъл. Сериозна скорост показват първите секунди. Добре да се че сега с лява ръка Стефанов. Добър отклон сега от Тодоров и хубав апрекът след това. Стефанов показва бързата си лява ръка още от първи рунд. Разчита доста на нея. Сега хубав сайдстеп с ляво круше демонстрира. Ето че и Тодоров отправи един хубав ляв прав.
Тодоров е взел центърът на ринга, докато Стефанов е задоволен с това да движи повече и да използва лявата си ръка. Получи сега един ляв десен. Много хубаво ляво куше с сайдстеп от Стефанов. Добра комбинация, добре завърши с хубав и сега две десни крушета успява пласира. Стефанов. Опит за ляв десен, но изтегли Тодоров добре на време. Хубаво ляво круше сега от Тодоров. Добър изкиваш. Избяга от това дясно куче Стефанов. Финални 30 секунди на първи рунд. Хубав аперкът успява пласира Стефанов в тази близка дистанция. Добре цели освободеното място под левият лакът. В десен емперкът сега от Тодоров в тази дистанция. И край на първи рунд. Видяхме доста движение, доста финтове. Не толкова динамика относно удари, но загатнаха, че ще се получи матч. Поручиха по-скоро реакциите си към различни ситуации и удари. Единият използваше моменти да види какво ще направи другият, когато пусне ляв или ляво круше. Поразучиха се и очаквам сега втори и трети рунд доста повече динамика да видим на рингът в Дупница. Изтече минутката почивка и сме в очакване на гонгът за втори рунд. Тръгна рязко напред с десен ляво круше Тодоров, но бе добре отклонено. Сега това дясно круше попадна в целта. Сега опит за десен прав и ляв апперкът. Тодоров добре променя височината на ударите си. Сега смени гарда. Добро ляво круше сега от Стефанов, но се получи един неприятен сблъсък глава в глава и неприятно разцепване на дясната вежда на Славея Стефанов от този сблъсък и се надяваме да няма нещо фатално, да може да продължи този двубой. Сблъскаха главите си малко преди това, когато направиха опит за резки атаки. И сега по време на това второ сблъскване обаче се получи и аркада, да се надяваме, че няма да е фатално това. Обилно кръвотечение на дясното око със сигурност ще пречи на Славея Стефанов, кръвта течаща в окото му.
Натиска, натиска Тодоров с тяло към въжетата опонента си. Иска да го затвори във въжетата и във ъгълът. Навежда опасно главата си Славея Стефанов, но това по-скоро е продиктувано от тази аркада и естествената реакция на тялото се предпазва. Края на този втори рунд и надяваме се да може сега екипът на Стефанов да се справи с тази аркада, за да наблюдаваме матча до край, да видим дали ще се справят с контузията му. Любен Тодоров изглежда съвсем добре, кондиционно не изглежда по някакъв начин наранен. Той няма от какво да е наранен, нямаше кой знае колко много разменени удари по време на този втори рунд. По-скоро запомняме сблъсъка глава в глава. Оттам е и тази аркада. Надяваме, че третият рунд ще ни предостави доста повече динамика, но предвид факта на че аркадата е над дясното око, има сериозна опасност да се влуши ситуацията за Стефанов. Ще видим сега какво ще се случи. Питва Стефан в началото на този рунд да бъде по-активен и да нанася повече удари. Добър ляв апъркът в черния дроп пласира сега Тодоров. Добро дясно прошие ляв апъркът в брадата този път от Тодоров. Много чисто изпълнение, добре попада този удар. Добро ляво круше сега. В ляв прав още веднъж от Тодоров. Изкиваш сега. Добър десен прав от Тодоров. В крачка хвана Стефанов. Сега опита също да повтори с дясно круше. Добро изпълнение дясно ляво круше от Тодоров. Има забележка за навеждане от главния трефер към Славея Стефанов. Добра атака сега и хубав апъркът в коренната област попадна този тежък десен апъркът на Любен Тодоров и отброяване, нокдаун. Нокдаун, дали ще се изправи? Да, изправи се. Дали ще се съхранили в следващите секунди. Зъбникът трябва да бъде поставен отново в устата на Славея Стефанов. Ще продължи двубоя. Малко секунди остава до края на този трети рунд.
края на този трети рунд. Рунд в полза на Тодоров. Изцяло под негова диктовка преминава този рунд и закономерно се стигна и до този нокдаун. Виждате, точно тук попадна десният апперкът много добре, буквално в слънчият сплит. И веднага подгъна крак Славея Стефанов. Тежко, тежко удари Любен Тодоров своят опонент. Добре го ангажира с тези крушета и перкати към главата. Накара го да отвори гарда и да остави едно незащитено местенце, което веднага бе атакувано. Още тук бе разтатен с това дясно круше и ляв перкат. Още в тази ситуация бе разтатен Славия Стефанов и след това Любен Тодоров увеличи натискът, за да се стигне до нокдаун. Начало на четвърти, последен рунд. Директно атакува корпусът Тодоров. Тежки аперкати. Атакува Тодоров през цялото време, откакто чухме гонга за четвърти рунд, не е спрял да удря. Нанася тежки удари както в главата, така и в трупа. Славия Стефанов само се защитава, изглежда доста изтощен и наранен. Докато Любен Тодоров все повече вдига темпото и кондиционно. О, какъв тежък ляв апперкът сега в черния дроп пласира Тодоров. Тежко попадение още веднъж. Поредна атака към коренната област от Любен Тодоров. Сега ще има официално предупреждение и за Славея Стефанов за навеждане. Тежко дясно круше от Тодоров в главата. Още един тежък десен прав отправи Тодоров. Отново в целта. Тежък десен и в коренната област. Още един апперкът след това. Този десен пак в слънчевият сплит много точно попадна. Сериозни удари инкасира Славия Стефанов. Защитата му е сериозно пробита и никакви защитни действия от негова страна. В апперкът още веднъж. Тежки атаки за първия път от Тодоров. Тежък хубав десен прав. Видели Нанков. Зърнахме в публиката. Бивш състезател. Вече и треньор. Край на този рунд, край и на този двубой. Издържа се пак Славея Стефанов. Сериозно изпитание имаше пред него. Дали ще издържи на тежките удари, които Любен Тодоров стоварваше през цялото време върху него. Но ето, че успя да завърши този матч. Съмнение относно победителят нямаме.
изчакваме да чуем съдийското решение, разбира се, тъй като има кой да взема тези решения. Ние просто наблюдаваме. Напълно закономерно, победител с пълно съдийско единодушие, Любен Тодоров. Изцяло владееше матча и по никакъв начин не остави съмнение за своето превъзходство. След кратко прекъсване ще се върнем, за да наблюдаваме главният двубой тази вечер, а именно двубоят за балканската титла на профайт между Доброслав Радев и Ерик Буза. Днес тук са двама от участващите в нея, които явно имат да кажат нещо на своите бъдещи противници. Франко Бабачев и Ильяна Гълова поискаха от мен микрофона. Сега това ще е интересно. Бранко Бабачев с микрофона. Добър вечер, Дубрица! Уникално шоу! Уникална кава, уникална атмосфера, уникална публика! Браво! Страхотни сте! Искам да ви поканя на кавата в София. Профайт 12, където ще игра с Рамсон Крашен. И където ще ви докажа и ще ви покажа какво ще се случи след нашата среща. На този матч излизам да бие по точки, а излизам за нокаут. И да му затваря остатък с тишки обруци. Виждам, че Илян Топалски също е тука. И той се мисли, че аз бягам от неговия бой. Много скоро ще докажа на всички, че аз бягам от този бой с Илян Топалски. А всичко вече е минало, няма значение. Ето моята колежка да ви обясни.